Уважаема госпожо Министър, няма как да изразя удовлетвореност от отговора Ви с оглед на това, че това, което Вие казахте, е така. И Ви уверявам, че ние сме запознати, включително и аз, с това, което представихте. По-скоро от Вас очаквах, с оглед на заявеното през месец май, да има малко по-голяма конкретика за такава, която бих Ви помолил. Далеч съм от мисълта, че даже с това, което Вие бихте направили, Министерството на околната среда и водите, по отношение на инфраструктурата, че това ще е панацея, така че да задържим хората, но съгласете се, че и надявам се, че сте съгласни, че по този начин бихме създали условия такива, които биха привлекли даже и млади хора да останат там и някои да се връщат даже в тези населени места. И България би била много по-красива, ако тази пропорция, която представихме, тя далеч не е от най-добрите по отношение на 26% в селата. Тенденциите са, едва ли е необходимо да ги посочвам какви. Естествено, като няма инфраструктура, като няма заетост, хората... Да, аз поделям, че това не е само във вашите компетенции. Естествено, има и други министерства, които имат своите компетенции, формират политики, които трябва да ги прилагат, и то успешно, за да спрем процеса на обезлюдяване на малките и средни населени места. Наистина се надявам тези документи, както разбрах от вашето изложение, те предстоят и първа да бъдат подготвени. Заслужава се, няма значение кой управляваш, кой опозиция, тези документи да бъдат изпълнени със съдържание, да бъдат ефективни, да се направи в една широка дискусия, дебати, и те да бъдат ефективни, работещи, действащи, без оглед на това, кое управляваш за напред, така че условията за живот, качество и стандарт да бъдат така нормални и в големите, и в малките и средни населени места. На този етап считам, че има много неща, които трябва да бъдат направени по отношение на качество на стандарт и живот, приключвам, господин председател, в малките и средни населени места. И това го казвам не само като представител на ДПС, защото това влиза в рамката на политиките и полезрението на ДПС, защото имаме много хора, които живеят по селата, и считам, че ние политиците сме много длъжни и задължени да го направим всичко това заедно. Надявам се да има по-голяма конкретика в перспектива и от ваша страна като министър, и би било добре да чуем точно какви стъпки предстоят, уважаема госпожо министър. Благодаря. Благодаря, уважаеми господин Чакъров.